Как да бъда със самочувствие на плажа? Време не остана. За секси тяло се обади сега. Имаме експресно решение на гореща цена. С Wellneo Slim Express сваляш 1,7 см само за час. Не чакай, поръчай си го у вас. Сега с 57% отстъпка само за 29,90. Италианско качество, доказан ефект и красиво тяло още днес. Slim Express ползвам от 1 месец. Резултатите са очудващо добри. Свалила съм с него почти 8 см в талията и в ханша съм свалила около 5-6 см. Формулата на Wellneo Slim Express е базирана на изключително ефективни и изцяло натурални съставки. Кремът за отслабване Wellneo съдържа натриев хлорид с незабавен отслабващ ефект, векторизиран кофеин, който прониква право в сърцето на масните клетки и намалява размера им мигновенно. Алпийското цвете гологлавче редуцира и елиминира упоритите мазнини от талията. Етеричното масло от мента тонизира кожата и й придава свеж аромат. Ефекта от крема е, че намалява портокаловата кожа определено. Най-много съм свалила точно там, където ми е проблемната зона и където искам. Това е ханша. Този панталон сега вече мога да го събувам и без да го разкопчавам. Ползвай Wellneo Slim Express 28 дни. Сваляш до 10 см и предотвратяваш появата на нови масни клетки в тялото. Кремът за отслабване е твоето решение за плосък корем, стегнати бедра и секси дупе. Получаваш и книжка с полезни съвети. Абсолютно безплатно. Вече мама изглежда като на 25 години. Обади се и поръчай Wellneo Slim Express с 57% отстъпка. Само за 29,90. Потърси го на Wellneo BG и в магазини Topshop. За секси тяло се обади още сега на 02 808 4374. Цената е гореща. Wellneo Slim Express винаги е насреща. Побързи, промоцията е само до 14 юли.